И след като разгледахме функционалната зона на антрето, преминаваме към дясната страна, която е с тапет италиански, изработен специално по поръчка и оразмерен според мащабите на стената. Вратите са избрани с фризовка и цвят корал, който е близък до бялото, но не е бяло, за да не е изкриващо. Обкова е златен мрамор, а за лява и дясна врата на спалните сме заложили на огледална фризовка. А сега нека да ви покажем и хола. Тук имаме няколко акцента. Първият е тази витрина, която стана страшно изискана, с LED ленти под всяко рафче. Минаваме към ламперия, която имаме и в коридора и зад дивана по същия начин. А самия диван е пепело-роз цвят. Масата също е по поръчка с златен крак. Масивна дървесина има по плота.